Студенти от Медицински университет Варна направиха мартенички и подредиха базар, за да помогнат на 5-годишната Ева от Асеновград. Ежегодно организираме благотворителен мартенски базар. Тази година избрахме каузата ни да бъде за едно малко момиченце Ева с сарком на Юинг, което е доста сериозно заболяване, особено за детска и юношеска възраст. Търсих първоначално някаква кауза, която да е, нали, по-успешна. Принцип, гледам да наблягам на каузи, свързани с деца, защото, нали, много тежко някакси. Не си представям, ако примерно на мен трябва да ми се случи нещо такова. Момиченцето е на 5 години и изведнъж и, нали, открива този сарком. Да не говорим, че по принцип е доста рядко заболяване. При нея се намира зад ухото, нали, на главичката, което е доста неприятно. И просто реших така да помогна на семейството, понеже и четох доста, нали, за нея. Семейството и доста трудно се справя с тази ситуация. Нали, част от химиотерапиите в момента са и минали, но има още някои терапии, които и предстоят. Нали, в Германия е самото лечение и се опитваме просто да помогнем. Не можем на всички да помогнем, но поне на част от децата. Включиха се около 20 човека. Изработвахме ги миналата седмица тук в офиса на студентски съвет, като с нас се включиха и студенти от Interact Club Варна, нали, съвместно и с другите асоциации, асоциацията на студентите по дентална медицина, по фармация, както и, нали, съвместно с студентски съвет. Всички заедно се включихме, нали, взехме си материали, си ги заработихме и така, в момента се опитваме да спечелим хората с нашия труд. На 23 февруари студентите ще предлагат от изработените за Ева мартенички в един от варненските търговски центрове. Тогава ще бъде съвместно с една от най-големите ни кампании – болница за плюшени мечета. Ще бъдем до това голямо дърво, което е в мола.